8 кариерни материали за територията, на която оперира. Това са 198,4 декара. Искането за удължаване на концесионера за 15 години. Тъй като това е концесия, която в момента работи, процедурата е много съкратена и става с акт на Министерски съвет, гласуване в Министерски съвет по предложение на министъра на околната среда и водите и предложение на министъра на енергетиката. В тази връзка единственият възможен механизъм е категорични писмени становища на кмета на общината, с което се противопоставят на това удължаване и съответно отдаването на новата част, която иска Холсин. Това са 50 декара нов участък Калоян за усвояване и те се явяват под нашата зелена шапка. Ако се удължи договора и ако се даде нова концесия за 25 години, защото частта Калоян го иска за 25 години, това значи, че в следващите до 2036 година тази кариера сигурно ще работи. А това е пагубно за нас. Другия договор на пътища АД изтича през 2022 година. Тоест съвсем скоро може да стартира и инвестиционно предложение на другия инвеститор да удължава договора си. Ние не можем да водим тази битка непрекъснато, разбирате ли? Трябва категорично с акт на решение да се приеме, че тази кариера няма да функционира след изтичането на настоящите концесионни договори. Това е нашата позиция. Искате да бъде закрита? Да бъде закрита. Да бъде закрита. А как се казвате вие? Не само закрита. И рекултивирана. И рекултивирана. Какво отразява надена на хората?